Армейци! Дойде време и за четвъртфиналите от турнира за Купата на България. Нашият любим ЦСКА се изправя срещу отборът от Бистрица в здрава битка, като само след няколко дни ще играем срещу тях и в Бистрица в мач от първенството. Такъв е точковия актив и на двата отбора, че е много важно ЦСКА да спечели мача за първенството, а разбира се на 100% да спечели и днешния мач, за да се класира за полуфиналите в турнира за Купата на България. Тук превършва леко сняг, много е студено, но отивам на стадиона, надявам се да има и други фенове, с които да подкрепим заедно нашият любим ЦСКА. Ако има нещо по-интересно за снимане преди мача, знаете, ще снимам. Стана така известен и скандала с нашият десен бек Давид Пастор, който беше хванат с 2,32 промила алкохол. Пастор по последни данни остава в ареста. ЦСКА и футболиста съдействат на органите на реда, но той със сигурност няма да може да играе днес, а най-вероятно няма да може да играе в събота. Така че е интересно Христо Янев какво ще избере като негов заместник. Така че много въпросителни преди мача, а мачът е изключително важен. Стискам палци, победа за нашия отбор и се намираме на стадиона. Влизаме за малко желирани бомбони. Не знам дали сте били тук, но има 1000 вида желирани бомбони. Сега отиваме до един магазин, в който всеки един любител на футбола може да си намери индивидуална, уникална, оригинална фланелка, ретро или пък модерна, на който пожелае отбор, или на почти всеки, който пожелае. Сега ще разгледаме. Приятели, това пък е магазин Футбол Jerseys. Вече има такъв магазин на две локации. Едната е на булевард Витоша номер 30, а другата е на улица Генерал Гурко 45. И на двете места може да намерите невероятни и трудни за намиране футболни екипи, както от по-нови сезони, така и от по-изминали стари сезони. Всичките екипи са напълно оригинални. Хората, които работят вътре, ми направиха изключително добро впечатление. Наистина разбират от работата си. Те самите са фенове на футбола. Може да намерите страхотни ретро екипи на национални, на клубни отбори. Подходящи са както за любители и колекционери, така и за подарък за ваши близки хора. Страхотни са, просто отидете и разгледайте. That's good. So it's before 6, yes? Thank God. Дами и господа, моля посрещете отбора на ЦСКА и тима на гостите. 2-0 за ЦСКА, гол на Исак Соле и на Джеймс Тол. Добре. Как ще свърши мача ЦСКА? 3-1 за ЦСКА. Кой ще вкара? Другият, той и... Не се знае. Торицо. И Торицов, добре. Джеймс Тол! Фото! Джеймс Тол, фото! Proszę efekt na United.
Убита победа армейци. ЦСКА победи с 2-0 отборът от Бистрица в четвъртфинален матч от турнира за Купата на България. Очакванията бяха големи и като цяло очакванията на феновете са огромни за предстоящия полусезон, чисто като брой победи. Разбира се, заради слабия старт, може би няма как да бъдем в борбата за големите неща относно самия шампионат, но със сигурност ще се борим за спечелване на купата и попадане в топ 4 в финалния плейоф от първенството. Важността на матча беше наистина огромна, защото това е един съперник, който поради редица причини е голям дразнител за нас. Също така е и отбор, който доста ни е спъвал във важни матчове, няма какво да си кривим душата, а пък е и отбор, който се намира пред нас в класирането в първенството, така че изключително важен матч за нашия любим ЦСКА. Ще започна от там, че освен че очакванията на всички фенове бяха наистина големи, матчът беше съпътстван от доста така неприятни неща. Десният бранител Пастор ден по-рано беше хванат с така високо количество алкохол в кръвта, 2,32 промила. Доста неща се изсипаха върху него, доста неща се изсипаха от недоброжелатели към клуба, но тук е момента да отбележа. Да, разбира се, никой не оправдава това, което е направил Пастор, чисто като да се качиш да шофираш в нетрезво състояние. Абсолютно няма оправдание за това нещо, но за самият акт на това, че е употребил алкохол, до някаква степен можем да го разберем. Разбрахме, че се случили доста трагични неща в личен план за него. Няма да влизам в подробности, но наистина той заслужава в момента подкрепа. Той си е понесъл наказанието и като присъда, и като глоба финансова, така че нека бъдем по-снисходителни. Той е изключително важна част от състава. Самият Христо Янев и Бойко Личков казаха, че той, разбира се, ще си понесе последствията и по така реда, който е дисциплинарен в клуба, както и с пълната сила на закона. Така че тук нататък, поне лично аз вътрешно за себе си бих му простил и наистина се надявам той да се върне максимално бързо и да бъде отново основна част от отбора. Така че нека продължим по същество. При всъщност травмата в рамото на Жордало и отсъствието на Пастор бяха направени, разбира се, и промени в състава. ЦСКА започна със следния състав на вратата: Лапоухов, пред него двойка централни защитници Делова и Теодор Иванов, отдясно Торицов на място на Пастор, на левия фланг като защитник действаше Мартино. На позиция 6 излезна титуляр Максе Бонг, за който вече говорих, че според мен по принцип играе най-добре на тази позиция и смятам, че там е най-полезен. Двойката пред Ебонг беше Соле и Джеймсето, на левия фланг Лео Перейра, а на десния Брахими и в атака Питас. Аз смятам, че това беше най-логичният състав, с който можеше Христо Янев да започне, имайки предвид проблемите. Сега, как започна матча? Матча започна колебливо. Още в началото се видя, че ще има здрава битка, въпреки че ЦСКА стигна до ранен гол. Мисля, че още в 7-та или в 9-та минута много хубав дълъг пас на Соле, страхотно овладяване на Брахими, още по-добро центриране и Питас се разписа за 1-0. Наистина страхотна атака за ЦСКА. Но като цяло по времето беше една безкрайна битка, изключително разпокъсано по време. Получи една така контузия съдията Гидженов. Отделно след това през 3-4 минути се спираше играта заради груби нарушения, влизане на медицинските екипи. Като цяло това е един матч, в който трудно мога да коментирам нещо чисто тактически, чисто спортно-технически, като модели на игра, изобщо точно нещо ясно да се е видяло от изискванията на треньора, някаква страхотно хубава и правилна структура в играта. По-скоро това беше матч, който беше задължителен да се спечели, без значение каква е играта. Да, имаше и хубави моменти в играта на ЦСКА, особено през второто полувреме, но лично за мен това си беше един матч, който е типичния биткаджийски матч. Здрави единоборства навсякъде и просто трябваше да бъде спечелен. ЦСКА вкара ранен гол, което наистина помогна страшно много след това. Факта, че играта се напокъса, може би беше в някаква степен плюс за нас, имайки предвид аванса в резултата, но със сигурност двобоят не беше приятен за гледане, още повече наистина беше страшно студено на стадиона. Може би беше 0 градуса или накрая даже вече беше -1, но усещаше се много по-студено. Бил съм на всякакви мачове, но наистина второто по време всички се молихме да вкараме още някой гол, за да не се стигне до продължение. ЦСКА излезна страшно надъхан, което ми хареса. Искам да
искам да отбележа, че Христо Янев е човек, който със сигурност оценява труда на своите футболисти и да, ако вчера Торицов получи шанс заради проблемите с Пастор, то виждаме, че Брахими си е заслужил да получава минути за ЦСКА и смятам, че ако продължава да играе добре, той няма да загуби титулярното си място, когато Пиедрейта бъде на 100% възстановен. Бих казал, че Торицов и Брахими вчера бяха може би най-добрите за ЦСКА на терена. Аз самия съм критикувал Торицов многократно и то не е във връзка с пропусната дуспа, а с чисто негови изпълнения по време на матчове след това. Но няма как да бъда черноглед. Вчера Торицов игра страхотно. Поздравявам Торицов. Аз се радвам, защото в крайна сметка това е футболист, който е много отдавна в отбора. Със сигурност е ЦСКАр, със сигурност е преживял много вътрешно в себе си с всичките критики, които са му се изсипали през годините на главата. И аз ясно си дам сметка, че и за него не е лесно. Затова наистина най-искрено поздравявам Торицов вчера за страхотния матч. Абсолютно много добре се справи като заместник на Пастор. И във фаза атака беше активен, правеше пробиви, дори ми се стори много по-бърз, отколкото обичайно го виждаме. Направи невероятен пробив второто по време по десния фланг, почти през целия терен надбяга своя съперник и то с топката в крака. Поздравления за Иван Торицов, страхотен си момче, продължавай така. Поздравления отново и за Брахими, може би и вчера беше най-силният футболист в нашия отбор. Индивидуални акции, подавания, асистенцията за гола, още добри подавания, страшно много битка в защита, в атака. Брахими буквално лети по терена и да, вчера нямаше тази ротация между тримата чак толкова много, между Джеймс Ето, Торицов и Брахими, както беше в миналите мачове, когато Пастор беше на десния фланг, на десния бек, но нямаше тази въртележка между тримата, но въпреки това фланга си беше активен. Десния Торицов се включваше доста в атака, Брахими си влизаше отново навътре като втори нападател по малко по-различен начин спрямо миналите мачове, но да, отново си беше активен десния фланг, имаше добри комбинации между Брахими и Торицов, така че на мен това нещо ми хареса. И вижте, съвсем нормално е да има немалък брой мачове по време на сезона, било то мачове от първенството или мачове за купата, в които отбора няма да играе някакъв невероятно красив футбол, но тези мачове трябва да бъдат спечелени. Няма отбор в света, дори най-добрите отбори, които печелят трофеи, не са направили 100% от мачовете през сезона си, така с победи с невероятно красива игра. Всъщност това представлява израстването на един отбор. Да може да печели дори когато матчът е тежък и не се играе чак толкова красив футбол. Вчера матчът си беше такъв. И аз под никаква форма не бих опрекнал футболистите или който да било за това, че играта не беше чак толкова красива. Аз се радвам, че отбора вече показва характер, че всички са задружни. Когато се вкара гол, всички дори резервите отиват да се радват с голмайстора. Виждам, че в ЦСКА вече има един колектив, така всички са на една вълна, а вълната е такава, че ясно осъзнават какво е ЦСКА и че ЦСКА трябва да върви напред и да побеждава. Така че аз съм щастлив с вчерашната победа. Изключително труден съперник, в изключително важен четвъртфинал, 2-0, чиста мрежа, победа за ЦСКА и път към полуфиналните срещи, където там вече ще бъдат два мача. Аз мятам, че ЦСКА показва голямо развитие на много нива. Емоционално, психически, тактически, игрово, като колектив. Това са все компоненти, от които зависи като цяло как ще изглежда един отбор. Смятам, че ЦСКА израства страшно много. Ако трябва да обърна внимание на второто полувреме, то започна отново по същия този начин. Леко тромаво, леко разпокъсано единоборства. Не знам дали нашия ЦСКА се подведе по играта на отбора от Бистрица или просто няма как всеки път да се получава на 100% играта, но се виждаха някои пропуски. Тук искам да отбележа, че все пак ЦСКА изглеждаше стабилен в защита. Не се стигна до някакви сериозни положения пред нашата врата, въпреки че на полувремето противникови отбор бяха направени доста сериозни и така важни промени. Влезна Диало, влезна Георги Русев. Очаквах така да има някакъв, може би, лек натиск, но това така и не се получи. ЦСКА владееше инициативата на терена, без да блести с кой знае каква игра. ЦСКА владееше случващото се на терена. Съперника така и не можа да стигне до сериозни голови опасности и това също е белег за голямо израстване. Така че аз бих дал висока оценка на играта на отбора в защита. Бих казал, че вчера и Делова и Теодор бяха на много прилично ниво. Мартино може би не беше чак толкова опасен в атака, но отново даде много битка на всяка друга част на терена по левия фланг. Лео Перейра може би не направи най-добрия си матч, но
както казах, всички се бориха, абсолютно всичките футболисти. Нямаше играч на ЦСКА, който да не хвърли битка на терена. Както казах, Макс Ебонг вкара втория гол. С какво се случи в 70-та минута? Петко Панайотов влезна в игра на мястото на Соле и буквално 3 минутки след това успя да асистира от ъглов удар на Ебонг, за да вкара гол. Страшно много се радвам, че Петко записа тази асистенция. Като цяло Петко направи силно включване, явно тази асистенция му подейства добре. До края на матча Петко игра на високо ниво. Хареса ми, поздравления за Петко Панайотов. Макс Ебонг, въпреки гола, отново според мен не блестеше, но все пак на позиция 6 не можеш и чак толкова много да блестиш. Въпреки че, сравнявайки го с Жордал дори на тази позиция успява да изпъква. Освен че отнема топки, покрива голям периметър. Жордал дава и ключови подавания, много често стреля към вратата. Макс Ебонг, наистина не мога да кажа, че е направил слаб матч, но няма как да избягаме от сравненията с играча, който е на неговата позиция. Ако вземем Ебонг и Жордал, смятам, че в момента Жордал е на доста по-високо ниво. А пък когато сравня Ебонг с креативните качества на Соле и на Ето в предните позиции в халфовата линия, смятам, че и там той отстъпва. Просто ако всички са здрави, в момента лично аз не виждам причина Ебонг да започва матча като титуляр, защото за мен Жордал, Ето и Соле е оптималната тройка, но това не означава, че по някакъв начин отписвам Ебонг. Ебонг видимо знае как да се движи, видимо знае какво прави на терена, просто все още не е успял да изпъкне с нещо конкретно. Но се радвам, че вкара гол. И ето, вкарахме гол след ъглов удар. Хората коментират това, което дълго време се случва вече за липсата на ръст в ЦСКА. Макс Ебонг е висок точно 180 см. Доколкото съм забелязал, фенове на ЦСКА за футболисти като Лапеня, като Делова, които са високи по 184, 185, 186 см, продължават да твърдят, че са ниски. Ето, Макс Ебонг е висок точно 180 см, може да проверите в интернет. Отбеляза гол с глава, защото се пласира на добро място и беше направено хубаво центриране. Така че не всичко е само до въпросните сантиметри. Аз се радвам, че Макс Ебонг все пак вкара този гол, защото Христо Янев пък каза, че много ще разчита на Ебонг и че той е изключително класен футболист. По никакъв начин аз не мога да си позволя да противореча на треньор като Христо Янев. Най-вероятно неговото виждане е правилно, щом той вижда в Макс Ебонг толкова много потенциал, значи има причина за това нещо. Соле направи доста хубави неща, освен на паса към Брахими за първия гол, направи някои други технични отигравания, но пък трябва да отбележим, че имаше и някои елементарни грешки в играта, които са типични и за Джеймс Ето. И може би когато и двамата са склонни да направят някоя друга грешка, да им бъде отнета лесно топката да стане контратака, да изкарат лесно някой картон, защото Соле вчера изкарат доста лесен жълт картон, беше преодолян много лесно с едно завъртане. Смятам, че е много важно тези футболисти да изчистят тези индивидуални грешки, защото ако и Ето и Соле са склонни да правят по време на мачовете такъв тип грешки, това вече може би било проблем срещу по-силните отбори. Но потенциалът е доста голям и на двамата. Джеймс Ето вчера отне много топки. Да, по традиция имаше някои спорни пасове, някои неточни пасове, които връщат играча назад. Но Джеймс Ето си е класа за нашето първенство. Аз не съм крил, че на мен ми е един от любимците. Така че Джеймс Ето направи приличен матч и даде много битка. Джеймс Ето вчера беше по-полезен в единоборство, отколкото в фаза атака, което не се случва чак толкова често. Соле също заслужава поздравления. Това му е първи матч като титуляр, такъв важен матч. Така че кредит и за Соле. Питас отново не спря да тича, освен че вкара първия гол, който беше изключително важен за ЦСКА. Йоанис Питас не спря да тича, да пресира, да се бори за всяка топка. Страшно висока оценка бих дал и на него. Вече казах, може би Лео Перейра с малко по-ниска оценка, но той също показа много борба. Просто матчът беше такъв. Имаше 2-3 ситуации, които Лео Перейра можеше да изиграе по-добре още в началото на матча. Страхотен пас на Брахими. Лео Перейра влезна и вместо да подаде с второто докосване успоредна топка към Питас, той опита с неудобния крак да стреля от малък ъгъл. И още една-две ситуации, в които можеше да ги изиграе по-добре, но няма как, не може всичко да се получава перфектно. Въпросът е, че футболистите наистина се раздават на 100%. Забавляват се и с феновете. Футболистите им хареса да получават аплодисменти от феновете, защото си спомняме как започна ЦСКА, всички футболисти бяха след първите мачове бурно освирквани, след най-малката грешка още в 20 минути започваха феновете да ги освиркват, да недоволстват. Сега футболистите вече виждат, че е хубаво и че феновете на ЦСКА, както могат да мразят, могат и много силно да обичат и могат да дадат крилен на всеки един футболист. Така че започва да се получава една хубава симбиоза между футболисти, треньорски щаб, фенове, ръководство. Изобщо ЦСКА започва да изглежда като едно цяло, което със сигурност ще направи ЦСКА много по-силен и опасен отбор
във всеки един матч. Така че аз виждам много положителни неща. Да, победата беше трудна, не с най-добрата игра, но изключително важна. Победа, която е просто една поредна стъпка в развитието на нашия любим клуб. Вече казах, Петко Панайотов влезна като резерва, направи асистенция и като цяло силен матч. Може би 82-а минута в игра влезнаха Андрей Йорданов и Годой. Леко се притеснявам на Годой да не му падне тонуса заради малкото минути, които получава, но винаги съм казвал, без значение на мен кой ми любим футболист или на вас кой е ви любим футболист, трябва да знаем, че ЦСК е над всичко. Щом в момента за ЦСК е полезно да играем по този начин и титуляр да е Питас, а Годой да получава по-малко минути, ние трябва да се съобразим с това нещо. ЦСК е над всичко. Да, и на мен Годой ми е симпатичен, искам да получават повече минути и Андрей ми харесва как играе, но просто няма как. Но това е хубаво. В ЦСК просто започва да има конкуренция на все повече постове, което означава, че все по-добри футболисти за хубаво или за лошо ще получават по-малко минути заради високата конкуренция в отбора, но това повишава неимоверно качеството. Така че трябва да бъдем доволни и щастливи. Може би за всеки ще има минути в хода на сезона. Сезона ще бъде дълъг, ще има контузени, наказани. Всеки ще трябва да изиграе своята роля. Но е много важно, за да може да се запази микроклимата в съблекалнята. Всеки един треньор, футболист, няма значение кой на каква позиция, всеки да приеме своята роля в клуба и да работят всички заедно за каузата, а каузата е една. ЦСКА да се върне на върха, където му е мястото. Смятам, че в момента има всички предпоставки за това и феновете трябва да бъдат доволни и щастливи. Брахими като беше сменен, отида да се поздрави с Христо Янев и може би така по навик пак погледна в земята. Христо Янев му изправи главата, обърна го към феновете и го така подкани да обере овациите от феновете. Вчера на стадиона при смята на Брахими всички викахме и скандирахме неговото име. Футболист, за който много хора се чудеха какво прави в ЦСК и вярваха, че времето му е изпято вече в ЦСКА след двойната смяна миналия сезон в гостуването в Надежда срещу Локо София. Аз също съм бил критичен към Брахими, признавам си го, но най-важното е да не забиваме глава само в една посока. Когато един футболист направи нещо хубаво, дори преди това да сме имали критики към него, ние трябва да го признаем. Брахими заслужава най-високата оценка, поне според мен от началото на сезона, и от цялата подготовка и от началото на сезона. За мен Брахими е най-силният футболист на ЦСКА. Така че с абсолютно заслужено Брахими вчера обра овациите от публиката и наистина съм много щастлив за това нещо. Дори това, което прави Христо Янев с играчи като Торицов и Брахими, показва, че неговата роля в съблекалнята и неговите умения на психолог са просто невероятни. Аз лично съм доволен. Труден матч, не най-добрата игра, но важна стъпка в развитието на ЦСКА. Какво е вашето мнение? Може да напишете, разбира се, в коментарите. Както казах, няма какво да кажа чак толкова чисто спортно, технически, аналитично, тактически за този матч. Просто във футбола има и такива матчове, които просто трябва да бъдат спечелени с характер. Напишете в коментарите как вие видяхте матча. Също така, ако желаете, абонирайте се за този YouTube канал и с камбанката, за да получавате известия, когато качвам такива влогове. Всяка седмица имам влогове, свързани с мачовете на ЦСКА, а пък много често съм и на лайв за най-различни футболни срещи тук в YouTube и в TikTok канала на SmartBall. Също така, основната ми дейност, платформата smartball.eu. Това е платформа, която вече над 7 години публикуваме анализи, прогнози за спортни събития и даваме право на информиран избор на нашите клиенти. Ще оставя сайта някъде тук. Вече над 15 спорта на сайта, аз отговарям изцяло за футбола, постигаме страхотни резултати. Вчера направихме 9 от 11 на топ първенствата в Европа на среден коефициент около 1,90. Страхотни постижения на сайта имате напълно безплатни, 7 минути първа регистрация, след което само за 9,99 на месец получавате над 600 прогнози за над 15 спорта всеки месец. Наистина цената спрямо това, което получавате, е нищожна, така че който има интерес към такъв тип неща, може да влезе да разгледам. Сега за ЦСКА предстои гостуване в Бистрица срещу същия съперник в матч от първенството. Мисля, че матчът ще е много труден. Доста пъти съм присъствал там на стадиончето в Бистрица. Трудно се играе. Подканям всеки един от вас да помогне на отбора. Също така, вземете си и карти абонаментни. Те вече са на половин цена, защото включват само мачовете от втория полусезон. Помогнете на клуба. Вземете си абонаментни карти. Те ще ви дадат предимство и за бъдещите карти за новия стадион на абонаментните един месец предварително, така че може да подпомогнете клуба. Това е за сега от мен. Напишете в коментарите вие как видяхте нещата. Обичайте се, подкрепите се, бъдете по-добри хора и до следващия влог.